Здравейте, скъпи телци! Това е вашата прогноза за месец април. Аз съм Татяна Добрева и съм холистичен астролог. В това видео ще ви запозная съвсем накратко с най-важните астрологични събития, а те са доста през месец април. И защо много интензивни промени, време в което, макар че Меркурий се движи назад и може да изглежда, че много бавно се случват нещата, предвид многото запъвания и грешки, то този месец всъщност ще бъде доста интензивен на промени, тъй като ще се случват наистина събития, които са важни. Обаче планетите са скупчени в едно пространство на хороскопа и не мога да кажа ъгъл, тъй като хороскопа е кръгъл, но така ли, че в едно поле, в една-две сфери ще се случват събитията, най-вече интензивно. А за вас това е всичко свързано с миналото, което ще трябва да поразчистите, тъй като там ще се движи ретроградно Меркурий и много неща ще бъдат така като проверка, доколко сте освободили място, пространство във вашия живот за новите неща. Важен е месец, защото ще се случи един исторически съвпад. Ще се срещнат Юпитер и Уран в знака Телец, знака на финансовите възможности, на ценностите и въобще много силно време за телците. Знаете, Юпитер ще остане в знака Телец до май месец тази година. След това ще премине в Близнаци, пък в финансовия сектор за телците. Изобщо много силно време. Телците успешна късметлийска 2024 година. И Уран обаче никакво спокойствие не дава на този знак от 2018, от как се пренесе в знака Телец. За всички телци доста бурно и доста променливо стана всичко. И разбира се, този аспект е свързан с финанси, тъй като се намира в знака Телец. И в първи дом може да бъде свързан с много и неограничени възможности за вас, както в личен план, както във вашите отношения, така и разбира се във всичко, което е важно като сфера от вашия живот в момента. Може да е свързано с преместване, за много от вас може да е въпрос свързан с имиграция, защото 12-ти дом, където са събрани планетите и където акцентират през месеца, може да има... Това може да е стара тема за някой от вас, тъй като и ретроградния Меркурий се движи там, но много важна тема може да бъде именно нещо, което вече е било на дневен ред и сега отново вие можете да се върнете към тази тема или просто да поработите малко с себе си, с това какво се случва в душата ви, какво е това, което трябва да махнете, защото просто ви пречи да развиете своя потенциал, защото наистина възможностите за Телец ще бъдат огромни. Това, разбира се, е прогноза за зодиакалния знак Телец, така че се отнася и за хората, които имат асцендент Телец или луна в Телец. Защото, които говорят тук за този знак Телец, могат силно да акцентират и вашия живот в този момент, през този месец. Затова ще ви кажа съвсем накратко по дни, кога се случват тези събития, като движение на планетите и преместването им от един знак в друг. А за всяко едно събитие като аспект, дали той е хармоничен или не толкова добър, ще намерите отдолу под видеото подробна информация с дати. И също така под видеото ще намерите и допълнителни видеа, линкове към тях, свързани с темите, за които говоря в това видео, които ще бъдат полезни за тези от вас, които се интересуват повече по темата. И разбира се, ще намерите ритуалите, които там са отбелязани като събития. На моя сайт пък може да намерите много подробна информация за курсове, семинари и всичко това, което аз работя последните години. И разбира се, може да запазите своята среща за лична консултация, ако имате желание, за тези от вас, които ме питат. Благодаря на всички, които са абонирани за канала. Ще се радвам да го направите, ако още не сте, а ви харесват видеята ми и тази информация е полезна за вас. По този начин всъщност вие ще помогнете и канала да продължи да се развива и да бъде полезен и за други хора. Благодаря ви за участието в ритуалите. В Инстаграм, ако желаете да ме последвате там, ще ме зарадвате, защото там пък може да участвате в томболата за всяко новолуние. И въпреки, че това новолуние през април ще бъде на слънчевото затъмнение, то пак ще има томбола и пак ще има ритуал, но ритуалът ще бъде на 9-ти ден след затъмнението. Ще видите всичко това отдолу в допълнителната информация под видеото. Започвам с най-важното събитие за всички телци,
които и хора с асцендент и луна в Телец на 21 април. Отбележете си тази дата, защото това, разбира се, е наистина грандиозно събитие, тъй като се случва веднъж на 14 години, във вашия знак се срещат, в нашия, аз също съм Телец по Слънце, но това е много важно за априлските телци. Действително в този месец вие ще празнувате вашите рождени дни и това е момента, в който да си начертаете вашите грандиозни планове и всичко, което желаете, мащабирайте, защото неограничени са възможностите. Уран е планетата, която е абсолютно с всички свързана, с всички сюрпризи и нови, изненадващи, неочаквани неща и необикновени неща. И там се случват просто така, като блясък на мълния, внезапно и рязко нещата. Юпитер е планета на възможностите, на разширението, на ръста. И това е прекрасен момент за всички телци. След това ще имаме през май съвпад на много планети, така наречения стелиум в знака Телец, който също е много ключов за телците. И защо това е едно прекрасно време за телците, като се започне още от преосмисленето на много неща, освобождаването от всякакви блокажи. Ако имате някакви притеснения за пари, просто махнете ги. Сега е най-подходящия момент за работа с терапевт, за пътувания, свързани с някаква духовна, примерно ваша, може да е ретрит, може да е някаква ваша практика, която вие практикувате. Най-вероятно няма да е нещо ново, тъй като Меркурий също се движи назад в този дом, но ще бъде нещо, което действително ще ви помогне да се простите с миналото или да пуснете всички неработещи програми, да направите тотално пречистване на всички нива във вашия живот. На 2 април Меркурий тръгва назад и в видеото, което имам за Меркурий, което също ще намерите отдолу, там разказвам подробно какво означава това да се движи в този дом. Сега много е важно да разберете, че когато Меркурий се движи назад и то в 12 дом, много подходящо време, а това е целият месец, почти до 25 април, да погледнем какво се случва наистина вътре в нас, да си направим тази ретроспекция, този анализ, това е таен дом, това е личен дом, много личен. Тук могат да излязат много стари неща, заровени, скрити. Могат да излязат тайни, може да излязат психологически някакви блокажи, травми. Може да излязат неща, свързани с далечни пътувания, да речем, може да заминете на място, където вече сте били, място, което ви помага да се уедините, да останете насаме със себе си и да направите някакъв такъв вътрешен анализ, защото наистина е много важно да знаем кои сме и на къде сме тръгнали, за да отидем там, където искаме. И всъщност 12 дом е именно тази подготовка, приключване на стари програми. Тук може да бъде свързано с такива най-различни и медитация, и йога, техники и практики, които наистина много ще ви помогнат. Още повече, че на 5 април Венера, управителката на знак Телец, преминава в знака Овен и в този същия дом, където Меркурий се движи вече назад и където излизат тези стари неща. И това ще бъде прекрасно време да направите. Венера там, където попада, тя дава много добри условия. Така че ако вие се заемете с някакви такива ваши процеси, вътрешни, лични, то ще бъде много добро време за това. Други могат да пътуват на някъде, където са били, да получат пари отдалече, пари, които чакате или са забавили, или пък някакво повторно пътуване някъде, където вече сте били по Венера, но това ще бъде хубаво, ще бъде важно за вас. И другото, което ще търсите уединение и ще се чувствате добре да бъдете в уединение. Може да отидете на спа, може да отидете на вилата или някъде, където ходите и където наистина ви намирате спокойствие и това уединение, защото ще имате усещането и желанието да не бъдете сред много хора, да останете малко насаме със себе си. Важни неща ще излязат, други може да бъдат на хотел, на круиз, може да е работа в чужбина или работа някъде далече, където, примерно на остров или някъде, където обаче вече сте били, или това е някакво старо предложение, което отново ще се върне при вас на ретрограден Меркурий. Хубаво да го обмислите. Това ще бъде време. Да, до 25 не е желателно да започвате нищо ново, но пък на дневен ред е всичко старо и това изключително много отговаря на този ваш 12 дом, където тук са и ангелите, покровителите, тук са наистина тази вселенска подкрепа и всичко това, което направите за себе си, ще бъде свързано с много добро усещане, психически. Това е дом на психическото здраве също. И тук може да е свързано и с болница, примерно може да са някакви рутини,
изследвания или може би да е свързано с посещение в клиника или санаториум, място, където вече сте били се чувствали добре и може отново за някой от вас да има такова време. А други могат просто да отидат на далечните земи по 12 дом или просто се заемат с езотерика и с неща, които вече са част от вашия живот. Но всичко, което можем да преразгледаме, всичко, което можем да открием, ще бъде от изключително голямо значение. Венера се среща с Нептун малко преди да премине в Овен на 3 април, така че това е прекрасно време за всичко, свързано с вдъхновение, с любов, с творчество, сънища. Тук са много важни. През целия месец следете вашите сънища. Интуицията е тук. Тук е това потапене в този прекрасен свят на интуиция, на вътрешни преживявания. Много силно време. За самоанализ и наистина за работа работа по себе програмиране и себеоткриване, което ще бъде доста ценно. В същия този ден, в който Венера преминава в Овен, това е 5 април, Слънцето се среща с съдбовния северен възел в знака Овен в същия този дом. Така че наистина от вашето минало или хора, които са свързани с вашата карма по някакъв начин, тук може да бъде съдбоносно като събитие и може да е свързано с вашата професия, също може да получите повторно, да речем, предложение за работа в болница или да се занимавате с благотворителност, но вече сте го правили. Това е условието пред ретрограден Меркурий. Или пък може да е свързано с работа с граница за някой от вас. Всичко по северния възел е съдбоносно. Той показва посоката, по която ние да се движим. И тук, във вашия 12 дом, действително това е посоката навътре към вас самите, защото смело и решително да поемете отговорност върху това какво се случва вътре във вашата душа, защото това ще бъде много важно в последствие за вас, защото ще се случват събития в знака Телец, които ще са свързани вече с Аза и с това ново начало и въобще с новия образ. Това, което продължавам с събитията, важното събитие, затъмнението на 8 април, което затъмнение ще сложи край на коридора, в който коридор се намираме от затъмнението лунното през март, на 25 март и всъщност влизаме в месец април в този коридор. Средата на коридора е точно на 1 април, така че до 8 април е това време, в което много турбулентно, много неспокойно, много съдбовни също са ситуациите и събитията, които идват до нас. Така че това е един коридор на съдбата, който е открит още в началото на месеца, влизайки, стартирайки самия месец. И с ретроградния Меркурий, въобще всичко при вас е свързано с миналото, с един поглед назад, с една ретроспекция, за да извадите най-доброто. И този коридор ще приключи с затъмнението, което ще имаме на 8, но пак в 12 дом. Така че темите емиграция, далечни пътувания, работа по психологическа, трансформираща и въобще терапия и всякакви неща, които свързани с вашата душа, ще бъдат много важни и по един нов начин, по един нов поглед може да направите всичко това. Ритуал ще има, разбира се, на следващия ден. Ще има и видео по темата и също така томбола в Инстаграм. Така че благодаря ви, че се включвате. Ще се радвам да ме последвате и в Инстаграм и въобще да дадете своя лайк, за коментарите. Също благодаря ви за всичко, изцяло за вашата обратна връзка и въобще цялата тази енергия, която споделяме. И ще съм благодарна, да последвате, да се абонирате за канала ми, за да може да расте и да стига тази информация до повече хора и да е полезна за всички, които искат да променят живота си, всички, които искат да намерят себе си и да осъзнаят процесите, защото по този начин ние наистина можем да даваме най-доброто от себе си и да се развиваме в посоката, която желаем. А това да ни прави удовлетворени и щастливи. На 18 Венера, управителката на знака Телец, много важен момент е това. Ще се срещне също с северния лунен възел и всичко това, както ви казах, в 12-то много важен, така че там ще се случват някакви много важни, съдбоносни неща. Много често това са важни кармични събития, които наистина са отредени. Отредено на душата ви да преживее всичко това, но по северния възел всичко е свързано с бъдещето, всичко е свързано с пътя, по който наистина
е предопределено да се движим и това е знака Овен в Северния възел, в който се намира. За всички това е смелост и решителност и отговорност за собствените ни избори, за нашите ценности, за това, което действително ни радва и ни така живеем в хармония, в хармония с енергията, с Вселената, най-вече с себе си, вътре в нас. Когато имаме тази хармония, всичко около нас се нарежда. Следващото събитие, за което искам да ви кажа, е на 19-ти. Слънцето преминава в Телец и тук започват рождените дни на всички телци. Желая ви прекрасна лична година. Бъдете в настроение, пазете това настроение, поне в деня на рождения си ден наистина не губете тази прекрасна емоция. И много хубаво време започва, защото на 21 се случва този исторически съвпад на Юпитер и Уран. За него ще направя допълнително видео, но това е растеж. Това е неограничени възможности и изобщо прекрасно време в знака Телец в първи дом. Може да е всичко, защото около 20-21 градус на знака Телец ще се случи, така че ако имате асцендент там или пък просто много важно, акцентирано ще разкажа за периода, за кой ще бъде много важен за кои телци, но това са големи възможности, така че възползвайте. След това май месец ще има стелиум в Телец, тотално може да промени посоката на живота ви и въобще може да даде много голям ръст и просперитет в живота на много телци. Юпитер ще остане до средата, до 26 май в знака Телец, така че възползвайте се всичко, което Юпитер дава и носи като подаръци, като възможности, най-вече като нагласа, оптимистична и свързана с нашите желания, стремежи, цели, без страх, без притеснения, с една широта на възприятията, на погледа, изобщо много неочаквани и необикновени възможности. Така че запишете, не пропускайте да запишете своите грандиозни планове. Пълнолунието се случва на 24-ти в знак Скорпион, в срещуположния знак, който е 7-ми дом, партньорствата, тук възможности за приключване на сделки, за възможности за може да приключите отношения, интимни отношения, които не са основани на баланс и хармония, тъй като тук имаме един Плутон, който също прави неприятен аспект, труден аспект към това пълнолуние. Знака Скорпион, знаете, е силно трансформиращ знак. Става въпрос и за всякакви съдружия. Отношенията може да не са лични, може да са делови, но Скорпион не си не подчертава тази страст в отношенията. И тук може да бъдат, разбира се, и някакви, свързани с някакви загуби, защото или приключване на отношения, но може да е приключване и на някакви такива финансови също взаимоотношения. С партньори, с бизнес, ако имате някакви такива неща, които да се уредят, може това да е или пък резултати, да речем, може да приключите сделка, която е започнала, може да подпишете договор, който примерно сте преговаряли по време на ретрограден Меркурий, защото тогава не е много желателно. Но сега приключва това пълнолуние, разбира се, не в деня, дайте 2-3 дни на Меркурий да тръгне напред, така че в края на месец ще бъде едно идеално време за подписване. Ако се налага да подпишете по-рано, просто бъдете внимателни какво точно подписвате. И така, но стари теми ще излязат на дневен ред и ще вземат важни решения, свързани с вашите партньорства, клиенти, съдебни решения, може би за някои от вас и така. Също така ще имаме на 25-ти Меркурий тръгва напред в този 12 дом, в който изобщо целият месец се движи назад и ще даде възможност на всичко, което се е объркало по въпроси свързани с емиграция, по въпроси свързани с пътувания, по вашите лични преживявания и всичко, което сте намерили, търсейки в този килер. Килер се нарича пространството, понякога ще го намерите, 12 дом, защото е скрито, тайно. Място, където ние крием от себе си много неща и когато започнем работа там, те излизат. И за да бъдат трансформирани, разбира се, отработени. Тук нещата ще започнат да се подреждат добре и за пътуване, и за емиграция, и за работа в чужбина ще се нареждат пълноценно.
На 29-ти Венера, която е управителка на знака Телец, ще премине в Телец, в знака, където тя управлява и е на трон, в първи дом, привлекателни, щастливи, влюбвания. Тук вече е абсолютно зелена светлина за всичко, което е свързано с любов, с финанси, с запознанства, предложения за брак, бизнес, изобщо стартиране на всичко, което е свързано с пари, което е свързано с красота. Може много хора да започнат свой собствен бизнес, свързано с красота, може да получат предложения за брак, други могат да сключват брак и всякакви такива, и да се влюбват, всякакви такива приятни преживявания за дом, за преместване на по-хубаво място, жилище може някой от вас да закупят и въобще, или да пък да направят някаква промяна в интериора, но това ще бъде наистина нещо много красиво и желано от вас и ще се получава много добре. Там, където е Венера, нещата се нарежат по най-добрия начин, а тя все пак е и ваша управителка, така че и в Телец ще бъде изключително благосклонна към вас. В края на месеца наистина много добре се подреждат нещата и това показва всъщност и какво ще бъде през май, а май ще бъде наистина прекрасен за всички телци. И на 30 Марс преминава в Овен, отново в 12 дом, така че няма как да не продължим темата по 12 дом, за да можем активно да направим всичко, което е необходимо, да освободим пространството в нашия живот, за да привнесем това, което наистина желаем, това, което наистина заслужаваме. Защото много телци ще имат възможност да започнат живота си по един прекрасен начин, стига да нямат тези страхове и притеснения и блокажи, които дърпат. Миналото винаги, когато ние не сме изчистили пространството, когато имаме претенции, когато имаме притеснения, страхове, обиди, ние всъщност сме в плен на това минало като преживявания, в плен на страховете и не можем да променим колкото и да искаме тази ситуация, ако не положим усилия. И именно Марс ще даде възможност да направим тази вътрешна работа, да заявим себе си и лично, с нашата лична воля, да разчистим терена. И тук, разбира се, той ще бъде свързан с много така подсъзнателни импулси, когато се намира планетата на действието в 12 дом. Това може да действаме наистина под влияние на подсъзнателни импулси, водени от интуицията си, водени от някакви знаци. Тук много важно пак за сънищата. Но тук е тайно така, не афишираме много това, което правим. Заемаме се със себе си, дали ще е медитация, дали ще е йога, но активно работим върху това, което трябва да бъде изчистено, за да се подготвим за новолунието в Телец и за този нов път и етап в живота ни, който можем да си начертаем сами, благодарение на нашите мисли. Така, интензивен месец, въпреки че ретроградния Меркурий забавя много процеси, но пък той може да бъде много ресурсен от гледна точка на това да направим ресърч и да направим почистването, за да сме готови да се почистим дома, нашата душа и всичко около нас, за да можем да построим живота, който желаем и за който мечтаем. Прекрасен месец ви пожелавам, скъпи телци! Бъдете здрави, щастливи и много удовлетворени до следващата среща!